45-то Народно събрание ще бъде открито в четвъртък, 15 април. Официалната церемония ще е в старата сграда на парламента от 9 часа. Кога ще има решение за ваксината на AstraZeneca у нас и какви са вариантите? Вариантите са два. Или ваксината на Pfizer, или ваксината на Moderna. Няма трети вариант до момента, докато нямаме официална позиция на ЕМА за Janssen. Проверки на погребалните агенции в Пловдив заради съмнения за спекулативни цени. Колко струва едно погребение в града? Това са късните новини по света и у нас във вторник, 13 април. Добър вечер! Първото заседание на новото Народно събрание ще е в четвъртък, 15 април от 9 часа. Тържествената церемония ще бъде в старата сграда на парламента. Президентът Румен Радев подписа указ за свикването на 45-то Народно събрание. По-рано днес Държавен вестник обнародва решението на ЦИК за състава на Народното събрание. Представители на партиите се събраха на неформална среща днес, за да уточнят къде и как ще протече церемонията. Настояването тържественото заседание да се проведе в старата сграда на Народното събрание на втората политическа сила Има такъв народ. Освен това, искат след това народните представители да продължат работата си в сградата с девиза Съединението прави силата. Ние смятаме, че Народното събрание трябва да се бъде сградата на истинското Народно събрание, а не в партийния комунистически дом. Стана ли дума за избора на председател на парламента? Не. Вие имате ваша кандидатура, която одобряват за сега. Когато първо ние не сме обявили коя е нашата кандидатура, явно знаете повече от мене. Явно знаете повече от мен, щом знаете от мен, коментирайте, аз някакво да кажа. Как ви, господин Трифонов, добре ли е? Да, добре, възстановява се. От БСП са съгласни първото заседание да е в старата сграда, но те първо ще обсъждат дали депутатите да работят там и в бъдеще. След срещата не пожелаха да коментират кои ще са техните предложения за заместник-председател на парламента. Първо трябва да се закълнем като народни представители и тогава може да правим всякакви други предложения. На кого сте се спряли като партийна формация за ваш заместник? Тези въпроси в четвъртък ще разберете. Сега отиваме на парламентарна група. Не, отиваме на парламентарна група, където ще обсъдим този въпрос. Малко по-късно стана ясно, че все пак Вигенин отново ще е заместник-председател от групата на БСП, а Корнелия Нинова ще е председател на групата им. От ДПС бяха лаконични в коментара си за сградата и зам-председател. Взе се решение толкова. А вие одобрявате ли го? Да, ние гласувахме за. А имате ли вече заместник-председател за Народното събрание? Не, не. От Демократична България твърдят, че са взели само организационни решения за първото заседание. Всичко ще бъде организирано адекватно, така че 45-то Народно събрание да започне да работи възможно най-скоро, в първия ден, с уточнен дневен ред, така че на 15-ти ще видите. Според Изправи се мутри вън, няма пречка за провеждане на заседание в старата сграда, в която техниката е извадена. Ще ли да гласуват с ръка? ГЕРБ загубиха първото гласуване. Първото заседание ще бъде в сградата на Народното събрание с надпис Съединението прави силата. Това е знак. От ГЕРБ не коментираха след срещата. По-късно в предаването още от деня вице-премиерът Дончев беше лаконичен. Вероятно символно има значение. Едната сграда е историческа, другата е доста по-практична. Майя Манолова казва, ето това е първата загуба на ГЕРБ. Ние вероятно ще победим и заседанието ще бъде в тази сграда. Поздравяваме с грандиозната политическа победа. Надяваме се в парламентарната си дейност да има и други идеи. Неизвестните до 15 април остават. А БНТ ще има специално студио за деня на първото тържествено заседание на новото Народно събрание. Предаването 45-ят парламент, формулата на властта, ще започне в 8:30. Ще ви покажем цялата тържествена церемония по откриването и клетвата на новите депутати. При нас ще чуете най-интересните анализи и коментари от нашите гости. Водещи ще бъдат Христина Христова и Поли Златарева. Другата голяма тема – COVID-19 и вакцинацията. Как ще се процедира с вакцината на AstraZeneca у нас? Очаква се становище на експертните съвети до края на седмицата. Според доцент Михаил Колийски от представителството на Световната здравна организация в България е задължително поставянето на втора доза от същата вакцина, за да има пълна защита.
Два варианта за бъдещето на AstraZeneca обсъждат у нас. Всички хора, които искат да си поставят втора доза, да го направят, тъй като от медицинска гледна точка тя е ефикасна, препоръча здравният министър. А за тези, които не искат, ще се вземе решение с коя от наличните у нас да бъде заменена. Вариантите са два. Или ваксината на Pfizer, или ваксината на Moderna. Няма трети вариант до момента, докато нямаме официална позиция на ЕМА за Janssen. Това, което направиха държавите, много пъти съм го казал и пред вас, големи европейски държави взеха такова решение. Нашите експерти в момента продължават да мислят по въпроса и до края на седмицата очаквам експертно становище как да процедираме. Ще се доверя изцяло на волята на експертите. Смесването на различни видове ваксини е напълно недопустимо, смятат от Световната здравна организация. Към момента няма клинични доказателства, че това ще предпази човек ефективно. Цялата тази дискусия около ваксината на AstraZeneca ми се струва по-скоро политическа или по някакъв начин повлияна от други фактори, защото това е една ваксина, която е доказала ефективността си. Това, че се обсъжда даже едва ли не оттеглянето на ваксината в България за нас е неразбираемо. Според професор Мариана Мурджева, дори AstraZeneca да бъде изтеглена, няма да останат неимунизирани хората с първа игла. По думите и вариант е втората доза да бъде РНК ваксина. Един от механизмите, който обяснява тромбозите, е свързан точно с този аденовирус на шимпанзе, за който се счита, че може да агрегира тромбоцитите и да предизвиква тромбозата с последващата тромбоцитопения, намаление на тромбоцитния брой в кръвта. Така че, може би една друга платформа, каквато се явяват информационните РНК ваксини, би била добра стратегия за имунизация с втората игла. Според професор Мурджева е вероятно до края на годината да имаме изграден колективен имунитет, но при условие, че вакцинационният процес върви добре, има налични ваксини и добра организация. И ако при AstraZeneca интересът намалява, то позваняванията за РНК ваксини към личните лекари не спират. Всеки един човек, който слуша всичките те възможни връзки, възможни усложнения, нормално да си зададе въпроса дали точно с тази ваксина би трябвало да се вакцинира. И е напълно разбираемо тяхното искане да се вакцинират с нещо, срещу което няма толкова приказки. Въпреки всичко обаче, доктор Николова, има и пациенти, които държат да се вакцинират с AstraZeneca. Според нея, имунизациите трябва да се правят от хора, които познават пациентите си, а именно от личните лекари. Казуси с другата векторна ваксина Съединените щати спират употребата на ваксината на Johnson & Johnson. Причината е 6 случая на тромбози след имунизация с препарата. Всички получили странична реакция са жени на възраст между 18 и 48 години. Според вестник New York Times, една от тях е починала, а друга е настанена в болница. Американската агенция по храните и лекарствата за сега не забранява употребата на ваксината на Janssen, но е издала препоръка временно тя да не се прилага. От Johnson & Johnson съобщиха, че ще забавят доставките си в Европа, докато ситуацията с тяхната векторна ваксина се изясни. У нас полиция и инспектори от РЗИ и Пловдив влязоха в траурни агенции в града. Извънредната проверка, според директора на полицията в Пловдив, е провокирана от повишените цени на траурните услуги през последните месеци, особено когато става въпрос за починали хора с диагноза COVID-19. Полицаи, инспектори от РЗИ и НАП влязоха в близо 20 частни погребални агенции в Пловдив. На място се преглеждат сертификатите за работа на фирмите, всичките им финансови документи, включително и касовите бележки, които издават. Проверява се и дали се спазват противоепидемичните мерки. Според представители на погребалните агенции, именно изискванията за погребения на починали с коронавирус са довели до поскъпване на услугите им. Преди година го казах, че ще има увеличение. Трябва да се погребат в масивен дървен ковчег с метална вана и да бъде поставено в санитарен плик. Август министъра направи една заповед нова на здравеопазването, която отмени задължението да бъде по наредбата с масивен дървен ковчег. Но запази изискването да има метална вана вътре. Само металният ковчег струва между 600 и 700 лева, показа наша справка. Но според Здравното министерство, изискването за употребата му е отпаднало още в края на август и починалите с COVID могат да бъдат погребвани в нормални ковчези, дъното на които да бъде покрито с търготини и прахообразен биоцид. Към момента цените на погребенията в Пловдив варират около 1000 лева. Сумата може да се удвои, ако клиентите добавят допълнителни услуги по тяхно желание, обясниха от агенциите. От общинското предприятие
траурни дейности, които не са обект на днешната проверка, уточниха, че в последните месеци се увеличават случаите, в които роднините избират починалите им близки да бъдат кремирани. Кремацията не изисква такъв ковчег, който да бъде с ламарина отвътре обкован. Цената на кремацията пак горе-долу е с един обикновен ковчег около 5-600 лева. По данни на траурните агенции в Пловдив, погребенията в региона за последната година са се увеличили с близо 20%. И сега за времето, предвид очакваните проливни дъждове в следващите дни, екоминистърът Емил Димитров инспектира днес състоянието на няколко язовира в страната, както и вецовете в Стара планина. По думите му, язовирите и реките у нас са готови да поемат очакваното огромно количество вода. Рисковите водоеми се източват контролирано, така че да се предотврати евентуално преливане. Освен прогнозата на синоптиците за продължителни валежи в цялата страна, притеснение създава и очакваното снеготопене. 8 от общо 52 от големите язовири в страната вече преливат, но никъде водоемите не са достигнали критични нива. В язовирите, които вече са пълни, се освобождават обеми, които да посрещнат евентуалните проливни дъждове. Контролирано източват плавно язовира, без да дигат нивата в реките, за да може да се подготвят за този сняг. Само че сега, освен сняг, че ще се топи, ще има и дъжд. И затова ние се подготвяме да можем да продължиме да източваме. Един от проверените големи язовири е Христо Смирненски. Той осигурява вода за Габрово и още около 20 населени места. Предвид прогнозите на метеоролозите за проливни дъждове през следващите дни, от управата на язовир Христо Смирненски са предприели контролирано изпускане на водата, което осигурява 2 милиона кубика свободен обем в язовира. Ние имаме събирателна деривация, която довежда реките, 5 реки в язовира. Ние сме изключили нея от, може би, 3 седмици. Освен това, вецът ни работи на пълна мощност, за да можем да преработим по-голямо количество вода. Няма опасност от преливане и на язовир Копринка край Стара Загора. В момента там се поддържа оптимално ниво от 115 кубични метра вода. Така че няма опасност от преливане. Вецът сработва водите така, както сме дали график от Министерството и се опитваме 17 кубика да минат най-много в момента. 10 отиват към Стара Загора, другите се изпускат към Жребчево. В случай на необходимост можем до 40 кубика без реките да прелеят. По думите на екоминистъра, сериозен проблем остават непочистените речни корита на много места в страната, които създават сериозни предпоставки за преливане на реките и наводнения. Това обаче е отговорност на общините и областните управители. Темите от света. Украинският външен министър Дмитро Кулеба призова НАТО да помогне на страната му, за да избегне война с Русия. На фона на продължаващото струпване на руски военни около украинските граници, той посети щаб-квартирата на НАТО, където пристигна и американският държавен секретар Антони Блинкен. Още за разговорите в бългийската столица от кореспондента ни Десислава Апостолова. След срещата си с украинския външен министър, генералният секретар на Алианса Йен Столтенберг декларира категоричната подкрепа на НАТО за Киев. Според него действията на Русия са неоснователни, необясними и дълбоко тревожни. Русия трябва да спре струпването на военни сили вътре в Украина и около страната. Трябва да спре с провокациите и незабавно да започне деескалиране на напрежението. Русия трябва да спазва международните си ангажименти. Подкрепата на НАТО за суверенитета и териториалната цялост на Украина е непоклатима. Външният министър на Украина поиска допълнителни санкции срещу Русия и военна помощ. Русия трябва да разбере, че Украина е част от демократичния свят, от западния свят. И Запада няма да позволи на Русия да разруши украинската демокрация и да отнеме суверенитета ни. Това е посланието, много ясно и много просто послание, което нашите приятели и партньори могат да предадат на Русия. Украина не е част от руския свят и никога няма да бъде. За разговори по темата в Брюксел пристигна и американският държавен секретар Антони Блинкен. Това е второто му посещение в НАТО в рамките на последните няколко седмици. Преди днешните срещи Вашингтон предупреди Москва да спре с агресивните действия, защото в противен случай ще има последствия за нея.
Американският президент Джо Байден е изразил загриженост за струпването на руски войски на границата с Украйна в телефонен разговор с руския президент Владимир Путин. Байден е предложил на Путин да се срещнат в трета държава през следващите месеци, съобщиха от Белия дом. Очаква се утре президентът да обяви, че всички американски военни в Афганистан ще бъдат изтеглени до 11 септември. Преди време Байден призна, че е трудно да се спази срокът 1 май, който беше договорен с талибаните по времето на Доналд Тръмп. Новият срок съвпада с 20-та годишнина от атентатите над кулите близнаци. В Афганистан има 2500 американски войници. Контейнеровозът, който през март заседна в Суетския канал и нанесе огромни щети на световната търговия, все още не е отплавал. Той е задържан със съдебна заповед и стои в езеро по средата на канала, тъй като администрацията има претенции за компенсации. Това е потвърдил пред Reuters представител на японската компания собственик. По данни на BBC става дума за 900 милиона долара. Операторът на канала понесе загуби от транспортни такси за времето, през което трафикът беше замрял. Паралелно с това имаше разходи за изваждането на огромния контейнеровоз от плечините. Местни медии съобщават, че той няма да получи разрешение да отплава, докато не излязат заключенията от разследването на инцидента. Очаква се това да стане в края на тази седмица. И нещо любопитно. Поредната звезда с амбиции за Белия дом. Холивудският актьор Дуейн Джонсън Скалата сензационно обяви, че би се кандидатирал за президент на Съединените щати, ако почувства, че разполага с подкрепата на американците. Скалата е един от най-скъпо платените и популярни актьори в Холивуд и наведнъж се е заигравал с идеята да се кандидатира за президент. Той не разкри обаче коя партия би го подкрепила, нито кога точно смята да се кандидатира за Белия дом. Миналата седмица интернет допитване показа, че 46% от американците са склонни да подкрепят кандидатурата му за президент. Още през 2016 година Джонсън е споделял, че е отворен за идеята да се включи в надпреварата за овалния кабинет. И пак у нас, в COVID времената, един спектакъл обръща внимание на друга заплаха – анорексията. Хиляди млади момичета попадат в капана на коварната зависимост, като младата художничка Василия Стоилова, останала завинаги на 28. На нея е посветен спектакълът «Другата в огледалото». Картината на Василия Стоилова «Огледало» дава заглавието и повежда историята, написана от Явора Стоилова и поетите Лиляна Кънева и Кен Нагай. Ако се опитам с една дума да характеризирам анорексията, тя няма да бъде суета, както мислят повечето хора, а самота. Аз не съм гладна за храна, казва момичето в пиесата, а за внимание и любов. Спектакълът, заснет на сцената на нов театър НДК, ще бъде излъчван онлайн. Премиерата е на 15 април, деня в който младата художничка напуска този свят. Какво трябва да погледнат зрителките, младите зрителки в огледалото? Истината. Това е най-важното. Опитваме се да се докоснем до съвършенството и до истината през нереалния свят на едно момиче, което страда от това чудовищно заболяване. За мен е психично разстройство, анорексията. И минавайки през нейния свят, всъщност виждаме колко унищожително това не е само за самата нея, но и за семейството. Другата в огледалото не се ограничава само с преживяванията, описани в дневниците на младата художничка. Спектакълът навлиза навътре в собствените ни страхове, проблеми и изкривения образ в огледалото. Трима от легендарните пилоти на България празнуваха рождените си дни заедно в клуба на българските летци, ден след като светът отбеляза Международния ден на космонавтиката и авиацията. Случайно или не, професионалният им празник съвпада с личния им и години след като са прекратили кариерата си на пилоти, продължават да разказват за онова, което професията им е дала. Аз съм от тези деца, които са родени по Бейрите, селско момче, и не съм очаквал никога, че ще карам самолет. Но се случи така, че преди да се кача на влак, се качих на самолет. Години наред лети с самолета, който сега е превърнат в паметник на площада на авиацията. Този самолет се казва МиГ-19С и съм го пилотирал. С него съм служил в небето на България 9 години. Да станат пилоти не било детската им мечта. Казват, че станало случайно. Миро Чукалчев се оказал в списъка на бъдещите летци, без дори да го е искал. Нещо, което изненадало иначе бедното му семейство. Получил от баба си най-ценния съвет. Сине, аз те съветвам, по-бавно и по-ниско карай.
Уж полита в небето случайно, а става полковник. Последният пилот на легендарния водосамолет Арадо и първият учител на много сегашни пилоти. Поне 30 човека съм дал на майка България подготвени пилоти. Били са на косъм от най-големите опасности. Отказване на двигатели при излитане и кацане, никаква видимост в сняг. И винаги им е помагало желязното спокойствие. Не се плаших. Плаших се като си пива вкъщи после. Това ни беше призванието да служим на родината. И пак, случайно или не, празнуват рождените си дни и деня на авиацията. И не отдават голямо значение на годините. Ако го обърнете обратно, 18 години и малко. За тях по-важно е, че от тези над 80 години повечето са минали в полет. Още теми от деня четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!